Здравейте! Днес отново ще поговоря в това клипче и ще поговоря за CSGO Double и защо в момента CSGO Double е най-добрият сайт за залагане и печелене на скинове и така нататък. Първо, най-елементарното нещо, което е, че дори няма говорим първо за залагането, първо ще говорим за другите аспекти на сайта. Когато влезеш в сайта, можеш не само да залагаш, можеш дори да трейдваш. Това е хубавото, че по принцип, когато влезеш в CSGO Lounge, искаш да трейдваш с истински човек и повечето се правят на цигани, искат да им оверпейваш, не ти харесват айтема, защото техния им бил в по-хубав кондишън, техния бил 0,01 фолт, техния бил тагнат от паша, техния имал стикерче, което струва повече с 10 цента. Схванахте идеята, предполагам. Общо взето, когато трейдваш с истински хора, те се правят на бокуци и винаги искат да имат профит. Докато, когато трейдваш с ботовете, например в CSGO Double, да речем добавям семката Nitro, давам и 2232 точки в сайта. И след това отивам в Withdraw и гледам айтемите, които са по... ако заредат ботовете, защото в момента има сигурно много айтеми в сайта. По някакъв случай да има адски много айтеми в сайта, забелязал съм го. Но давам и 2200 за таймка Nitro. И като влезна в сайта, има други айтеми, които струват горе-долу толкова, които са 2200, които после като си ги изтегля, няма да са супер ефтините или няма да са по-скъпите. Даже може понякога да са малко по-скъпи всъщност. Но е, отиваме, гледаме. Да, в момента няма ефтини айтеми. А, има обаче са някъде измежду. Между скъпите са наредени, така като гледам. Да, има ефтини айтеми, има да ефтини айтеми в момента. Ето, примерно мога да взема Mac 10 Curse Minimal Wear и някакви такива подобни айтеми, които са пак горе, но долу на почти същата цена. По-ефтини са всъщност. Защото когато добавят ефтини айтеми в сайта, сайта ви взима някаква малко от точките. Така че да не можете постоянно ефтините айтеми постоянно да ги депозитвате и да губите времето на ботовете. Но, когато депозитите скъп айтем, например нож, примерно, ако ножа ви е Boreal Forest Bayonet, да речем Minimal Wear, като го сложите в сайта, сайта ще ви даде 82 000 точки 620. Точно. Да, точно така. 82 620 точки. Това са 82 евро. После като решите да го изтеглите, сайта ще ви иска точно толкова, колкото сте вкарали. 82 620. И може да вземете даже по-ефтин нож, може да вземете някой друг нож, който е на същата цена. С вашата идеята, общо взето, сайта е програмиран така, че да може много лесно да се трейдва, не само да се залага в сайта, което е супер якото. И аз напоследък още не се занимавам трейдно в CSGO, защото постоянно хората искат да те скамнат, хората искат да ти правят мизери, да ти пробутат айтеми, които не са това, което търсиш ти. И обаче тук влизаш си, има цял каталог с айтеми, трейдваш си перфектно. Плюс това, когато залагаш, можеш много лесно си вземеш някакъв малко по-скъп айтем, защото самата печалба в CSGO Double е по-добра от повече други сайтове. Разбирам, примерно в CSGO Lounge залагаш на матч, който си заложил 10 долара на отбора, който има 20% шанс да спечели и печелиш повече, печелиш да речем към 30 долара, да, повече отколкото в CSGO Double, но замислете се, че шансът този отбор да спечели е доста по-малко, това примерно се падне червено, черно или зелено. В смисъл, не 50 на 50 в сайта, някак към 47 или 46% е да ти се падне червено или черно и някак към 6-7% би трябвало да бъде за зеленото. Не знам, не съм го смятал, общо взето има 15 числа. Да, 15 са числата, трябва да изключите нулата, разделяте ги и получавате колко проценти имате, колко шанс имате като заложите на каквото идея. Но има доста по-голям шанс да спечелите в CSGO Double, отколкото другите сайтове, защото наистина, както казах, 50 на 50 и си избирате как залагате. Понякога хората много грешат, когато залагат, примерно, о, аз залагам на червено и сега се пада черно, ще отвоя на червено, ако пак се падне, ще отвоя пак на червено. Еми, като го сметнеш също така, ще загубиш адски много. Така че, когато, примерно, залагаш на червено и е черен трейн, както в момента се случва, а не, падна се червено, окей. Не е нужно да залагаш постоянно на червено, защото губиш, така губиш. Идва един момент, в който ти като почнеш да оверпейваш, да отвояваш, в един момент няма да мога да отвоиш и просто ще загубиш всичко някакво. Доста глупово е. По-добра идея да ги редуваш. Примерно залагам 100 на червено, после залагам 100 на черно. Ако ги хвана, окей. Ако не хвана ли 100 на черно, слагам 200 на червено. Ако не хвана 200 на червено, слагам 400 на черно. Така дори да има трейн, пак загубата ви ще бъде доста по-малка. Така обаче, ако има редувка, имате шанс
загубите, ако не сте оцелили редувката. Но според мен това е най-добрата стратегия за залагане в сайта, защото просто просто ги редуваш, дори колкото и трейн да има, дори да има 10 пъти подред черно, ти пак си на печалба, защото слагаш 100 на черно, печелиш, окей, после слагаш 100 на червено, губиш, слагаш 200 на черно, пак печелиш, така колкото и да ги редуваш, печелиш, не губиш. Това е най-добрата идея, така че ако играете в сайта, не залагайте само на едно, само на един цвят, залагайте на, и на двата цвята, за да печелите повече. Плюс това, в CSGO Double можете да печелите коинове дори без да залагате, чрез рефералите, чрез affiliates, така както са ги нарекли. Общо взето в сайта имате ваш си код, който го използвате, тук си го избирате кода и печелите точки от сайта, който е nice. Ако искате да използвате моя код за безплатни 500 точки в сайта, напишете кода VENOM500, ето тук на FreeCoins. Не 600, 500, верно 500 и получавате 500 безплатни точки. А ако някой ви пише отдолу в коментарите, моко да, 1000 точки мода, 10 000 мода, 5000, това са глупости, хора. Значи абсолютно всички кодове дават по 500 точки, независимо къв си в сайта, дали си модератор, дали си стример, дали си админ, дали да си създателя на сайта, пак кодът ти дава по 500 точки. Смисъл. И тук идва, че много хора се сърдат за това, че кодовете могат само един път се използват. Брат, окей, ти някога влизал ли? Чакай, ти не си влизал в казино, защото си на 10, но представи си някой да влезне в казино и да му даде така, безплатно, ети 50 лева и си залагай, брато, и после, ако ги загубиш, нали тия 50 лева, ще ти дадем още 50 лева си залагаш на рулетката в казиното, няма проблеми. Ще дадем пари за блекджек, ще дадем пари за покер, ще дадем пари за машинки и за всичко ще дадем пари. Това не е казино, това е giveaway, брато. Значи, приемете, че в сайта точките един път се използват. Все пак, не мислите ли, че този, който направил сайта и той трябва нещо да печели от това, трябва да има някакъв смисъл от сайта, защото ако се използваха всеки ден точките, ако всеки ден можеш да получаваш безплатно точки, можеш без да залагаш просто и натрупаш адски много точки и бам, готово. Идеята на сайта е точно като казиното. В смисъл, вкарваш си пари, играеш с тях, ако печелиш, печелиш, ако загубиш, загубиш, се. И това е, че хората, някои хора не го разбират. Главно българите, защото гледах коментарите на стария ми клип за CSGO Double и доста съм изумен. Как не разбирате, че това е идеята на сайта? Това е като, това си е гемблинг сайт, това си е комар, хазарт, колкото и странно да звучи, така си е. Така че не очаквайте безплатни точки повече от тия 500, които са ви безплатни в FreeCoins горе. Смисъл. Това е, that's the shit, bro. И другия начин да вземеш безплатни точки, като караш хора да се регистрират, като караш хората, които още нямат код в сайта, още не са го ползвали, да използват твой код в сайта и така взимаш от тях, макар че доста малко се взимат всъщност, доста малко точки. В смисъл, като някой заложи 300 точки първоначално, ти взимаш по една точка на всеки 300, които той е заложил, да речем, че той само ще използва тия 500, ти ще вземеш една точка от това. Така че нищо не е, но ако съберат повече хора, може да събереш точки. Аз всъщност съм събрал доста, обаче съм глупак и почти нищо не съм спечелил реално от тия точки, аз съм ги събрал от реферали, защото гледам, о, аз имам 10 000 точки, дай да ги нацъкам на червено и такъв ги загуба. Но поне си губя времето, когато нямам какво да правя, така че не се оплаквам. Което е nice. Другото, което е, че в сайта има чат. Да, верно, трябва да имаш над хиляди, даже 5 милиона май или 3 милиона трябваше да си залага в сайта, за да можеш да го използваш чата. Но, от една страна това е доста добре. Що? Защото по принцип хората преди като нямаше това да си залагал над определен брой точки в сайта, всички си постваха кодовете, всички си спамеха линкове, порно сайтове, никой не му пукаше, разбирате? И сега обаче като има това ограничение, хората си пишат хора, които си играят постоянно в сайта и и е фън, не е спамерско, не е глупаво, забавно, да си пишат някакви хора да общуваш с тях. И това е, защото в CSGO Launch всички, които коментират са абсолютни ретарди, слейват, betting predictions ти дават, искат да им даваш ключове, за да им кажеш кой матч ще бие или нещо такова. Кой отбор ще бие, исках да кажа. Да, доста. Доста е голяма разликата между CSGO Double и CSGO Launch. И в CSGO Double, между другото, стана за много кратко време сайта много успешен и това е точно поради тази причина, че доста по-лесно и доста с по-голям шанс могат да се печелят точките. И всъщност
не трябва да чакаш, примерно, като заложиш някакъв матч, трябва да чакаш примерно 1 или 3 часа или 5 часа матча да свърши, докато тук просто си цъкаш, влизаш с 100 000 точки, цъкаш, ги печелиш 200 000 и излизаш, бам. Това е. От 100 евро правиш 200 евро за 10 секунди, абсолютно нищо е. Е, да, може и до 100 евро да направиш 0 евро, разбира се. Но, общо взето, CSGO има, може да се използва по много различни начини и, нали, казах, нали, по какви начини може да се използва. Има доста възможности в сайта. Според мен трябва някои неща все още да ги твикнат, да добавят. Мисля, че трябва да оправят чат румовете, защото в момента няма разлика дали си в чат рум 1, чат рум 2. Имам преди, че всичките румове са ни същи правилата. Например, мога да направят рум само за българи, само за такива говорят на английски, само за руснаци. Мога да направят румове за хора, които с по-малко точки са залагали. Също се да направят рум хай левел, да си пишат хората, които най-много залагат там. Всякакви различни идеи имам за сайта, които мога да ги направят. Предполагам, че ще продължава да се развива сайта, защото наистина е доста успешен в момента. И това исках да го направя този клип, да кажа, че може да си трейдвате в сайта, да кажа, че безплатните точки не могат просто в сайта ви ги дават. В смисъл, не разбирам Steam групата, дори хората как пишат, искам безплатни точки. Брат, стига. В смисъл, ти отиваш в магазин и си кажеш, пичага, дай ми безплатно тази вафла и после дотре дай още една вафла безплатно. Смисъл, това е готино. По принцип, тия безплатни точки са просто за да заребят хората да играят. Това е идеята на безплатните точки в сайта. Не са за друго. По принцип може и без тях. Даже дори без безплатни точки, според мен, мисля, че сайта ще даде пак супер успешен и пак ще върви много добре. Та, това е клипът от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако още не сте залагали в CSGO Double, влезте в CSGO Double, вкарайте си скиновете, загубете ли ги или ги спечелете допълнително точки там и нови скинове. Ако искате да имате безплатни 500 точки, които само веднъж можете да използвате, използвайте моя код, казвам го за втори път, много обичам да правя така. Venom не е Venom 600, а е Venom 500. Нацъквате Redeem яко и получавате 500 точки. Това е всичко от мен. Ако искате да коментирам някакви други шитове, свързани с каквото и да е, просто напишете в... Let me know in the comments below, guys. И да, това е. Чао. Брауфист. Пюрипа. Който гледал стрима, знаят. Ha ha ha!